Добро утро, успешни млади хора! Ей! Така, след кратка пауза от социалните мрежи, имаме поредния повод да качим влог в YouTube. От Recreate, Long Story Short, имаме така от известно време идеята да стартираме една малка кампания, с която да разпространим паркура из българските училища. До момента сме имали една така демонстрация и колаборация с стрит фитнес атлети в Етрополе, но друго си е в София. Там е столицата, там са всички деца, знаете, по-голямата част. Знаете, българските училища, малко все още нашия народ е скептичен спрямо нашия спорт, но благодарение на нашата работа и на други инфлуенсъри, ютубъри, хора, които се занимават с този спорт, нещата стават все по-добре и по-добре, както и благодарение на нашите усилия. Тази седмица е Олимпийската и Параолимпийската седмица и ще имаме демонстрация и workshop в две от софийските училища. Ще бъде напрегната и ще бъде доста интензивна за нас, тъй като за пръв път ще правим нещо такова и ще е нещо ново. До сега, нали, знаете, правили сме workshoпове, бла, но ето го е момента, в който си дойдохме на думата да го правим на точните места. Ще правим колаборация с Team Wanted. В момента чакам Цеко да дойде всеки момент. Насладете се на този влог. Специално чорапки съм донесъл за Йоан Досев. Тем! То на Nike! Имам си чорапки от Цеко Флипс. И така да ви покажем нещо много интересно. Опа, какво имаме тук? Let's go. Много са. 12 seconds later. Добре. Това е Леля Ирен от България, търси талант. Брахме се. Частично чакам момчетата от Wanted. Това... POV. Физиотерапевта да не ми се кара само. Ето го и училището. Да, първата демонстрация, където ще бъде откриването на Олимпийската и Параолимпийската седмица, ще бъде в 145-то и в момента машините навлизат. Йоан, не стига си снимал и си така подвеждал хората. Хайде да влизаме в час. A few inches later. Ето ги момчетата от Бургас. Айде! Сега дойдох. Ето брат. Wanted. Добре. Този път пробвах с златистото лого, защото всеки път със синьото, брат, викам този път, че е златисто. Не, много яко са се получили. Сега трябва да им представим паркура, да напишем представление, защото очевидно не са ни вкарали в сценария. Това е сценария. Бла. Не, си редакция. Да, те нещата винаги. Да. Се сме последна дупка на кавала, но... Айде, взехме Кико. Предстои. Взехме нашия така човек, който ще изнесе речта за паркура, за спорта. За паркура спорта на народа. И всичко остава. Добре. Окей. Успяхме да се доберем до стаята за загряване. И имаме това. Имаме вентилация от 50-те години на миналия век. Чудесно. Перфектна за... Цеко, дали мога да направиш пълнфлип от вентилацията, брат? Даже се ударих. Удари ли се? 20 minutes later. Демонстрацията започва. Готови сме, ще ги изкърпим. Balkan Gathering. Добре, момчета, Recreate Wanted. Има ли Recreate Wanted? Тихички сме. Чичитонички. Кико, какво правиш тука? Аплодисменти за Кико! Добре, здравейте всички. Първо искам да се представим. Ние сме Team Recreate и Team Wanted. След представянето, разбира се, ще благодаря първо на 145-то СОУ, на френската делегация и на Министерството на младежта и спорта. Разбира се, за това, че направиха всичко това
паркур. Ами паркур мога да ви кажа, че е най-сигурният и лесен начин да станете готин пич и да излезете и вие на тази сцена някой път. Така че, сега няма да действам толкова мистериозно, направо ще ви покажем нагледно, така че може сега да видите демонстрацията на нашите момчета и какво са готови те да покажат. Моля вашите аплодисменти! Още! Едно, две! Снимка сега. Паркура. Да видим една обща снимка тук. Хопа. Аплодисменти за нашите момчета! И Кико! Meanwhile. Айде, Кико! Браво, приятел! И какво да ви кажа, като едни успешни ученици, таман завършили, излизаме от училището с тройки. Да. С тройка белот. Ние сме отличници. Така е. В Паркура. такова академичното начинание на народа. И също така и в НСА. Stay tuned. Заслужената почивка е един хубав дюнер от Фантазия. Не че им правим реклама, но искаме спонсорство от тях. Много добре. Така, ако Фантазия гледа това видео, имаме нужда от дюнер. С допълнително месо. Точно така. Аз даже ще си взема два. Внимай! Това ще косвам и ломи, спаси живота. Лайк. Subscribe и стъмбъл. The next day. Добро утро на всички. В 17-то СУ сме. Дамян Груев. И благодарение на управата на училището се оказа, че имат скрин, имат постелки и това трамплинче, което ще ни свърши много добра работа. Отлична работа просто. Да, сега се чудиме как да направим демонстрацията. Чака се да има голям прилив на деца. Така че, да, просто гледайте влога.
какво бих казал? Бих казал, че едно дете беше прескочило джушека и малко стана и чуеш какво става и ние седим и се смеем. Имаме агенти и тук между другото. Ето го нашия агент. Макан ли? Да, това е нашата. Ах ти таен агент е. Почи как ще коментираш? Това беше яко! Знаеш, че чакам за коментара ти. За днес. Без коментар. Шегувам се, разбира се, имам коментар за всичко от децата. Младите фурфалаци са изключително енергични и показват, че трябва и ние да се чувстваме така по всяко време, за да бъдем и ние щастливи и готини, да се радваме на живота. Ланга, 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 не ще да subscribe. Тренировка. Който иска да дойде на тренировка при нас, може да дигне ръка, за да му дадем фларче, за да се запишете. Дали ще стигна? Дали ще стигнеш? Взел ли си още? Абонирайте се за канала, коментирайте, харесвайте и продължайте да живеете активен начин на живот. Пау! Чета, така приключва влога от днес и от понеделник и от когато и да е. Надявам се да ви е харесало клипчето. Мисията ни е успешна. Успяхме да покажем спорта на младите деца в училищата. Някой друг нещо да каже? Мога да кажа едно, че едно дете, за да може да иска да прави нещо като голям, трябва да се вдъхновява много като малък, така че ние това правим. И ако сте за да водим все повече учебни класове в училища и вие случайно някой директор гледа това училище, пишете ни, с удоволствие ще го правим. Да вдъхновяваме младите да постигат повече, защото ако някой да покаже, няма как да се види. Да. Благодарим ви и до следващия влог. Чао! Чао!